Здравейте! Ще ви покажа как може да се направите порталова програма с Spawn Studio. Както виждате, аз имам две операционни системи. Едната ми е с VMware, тази ми е с Spawn Studio. Използвам ги и двете на чисти операционни системи в виртуалната машина. За целта слагаме тази програма, на която ще правим порталова версия на AMP 3.5. Това е бета версия. Сега ще го направим на голям екран. Така. И правим първи скан на системата с Spawn Studio. Може да се я свалите от интернет. Има в много сайтове. Аз съм си намерил тази порталова версия 9.7. Работи напълно, на 100% работи. И правим първи скан на системата преди да започне самата инсталация на AMP 3.50. Правим първи скан на системата и изчакваме. С тази програма съм направил доста порталови програми, като на Maxton браузъра, който е добър също браузър, на Camtasia Studio в момента, с което записвам, в момента, който правя клипа. Това е порталова версия на Camtasia Studio 7.1.1. Работи напълно функционално, няма никакви проблеми. Microsoft Word 7 съм си направил порталова версия, работи се без никакви проблеми. Тази програма е добра също. Има някои програми, като VMware не може да ги направи, тя ги прави пък Spawn Studio и обратно, които Spawn Studio Pro не може да ги направи, пък VMware ги прави, но като цяло за мен лично Spawn Studio е малко по-добра програма. За мен лично изчакваме да завърши сканирането на системата, като трябва да е напълно чиста, да няма нищо инсталирано на нея, освен с чиста операционна система. Преди да започнем, аз съм си направил тук точка на възстановяване, като свърши инсталирането. Натискам тук, връщам времето назад и всичко се връща в момента, в който преди да започне инсталацията, и така системата ми е винаги чиста, без да си играя да деинсталирам програми, които стават записи в регистрите, неща, които не могат да се премахнат, и това колкото да е повлиява на крайния продукт на портабъла програмата, който ще направим. Искам да кажа само, който иска да се направи порталова програма, ето това е. Свърши първия скан, натискаме тук стрелкичката, където е. Натискаме Save Snapshot и пишем, каквото да е, единичка пишем и засейваме на десктоп. Ето. Това е информацията за първия скан. Който иска да се направи порталова програма към Camtasia Studio, когато операционната система е чиста, трябва първо да сканира системата и тогава да се инсталира NetWeaver 4 или 3, защото го изисква самата програма, и тогава да се инсталира Camtasia Studio и всичко протича нормално. Минимизираме. Програмата е на същия принцип, както на VMware TNUP, който е работил с VMware TNUP. Няма да има никакви проблеми с Spawn Studio и вече преминаваме към самата инсталация на AMP плеера, който също е много добър. Както казах, това е бета версията. Пишем на български, натискаме OK. Ето е програмата. Натискаме напред и съвсем нормална инсталация. Напред. Нормална версия ще се запамети в C програма файл с AMP3.
Тискаме напред, съставяме пряк път на работния плод. Тези работи ставим в група Старт меню, интеграция с Windows, асоциация, добавяне към контекстното меню. Тези работи не трябват, само създаване пряк път на работния плод. Тискаме инсталиране. Изчакваме инсталацията да завърши. Готово. AMP3. Айде ще стартираме, няма никакво значение. Да покажем, че е инсталирана от виртуалната. Ето, програмата е инсталирана, затваряме я. Всичко е до тук е добре. Отново отваряме Spawn Studio и отново натискаме стрелкичката, която е под Chapter Bayful и натискаме този път Load Snapshot и зареждаме първия скан, който го бяхме направили на десктопа. Посочваме го, натискаме и натискаме Open. Така, сега направим втори скан на системата, натискаме Chapter and Div. Ето тук. Втора снимка правим. За целта трябва да създадем папка. Нова папка на десктопа. Нова папка. Оставяме така, да пишем каквото искаме. Аз така оставям, няма значение. Посочваме я с мишката и натискаме ОК. И така в момента правим втори скан. Тук се записват промените, които са настъпили след първия скан на системата. Аз даже съм си направил и лого, което да се появява, сплаш лого, което да се появява при стартиране на програмата. Сега ще го добавя тук в само да завърши сканирането и ще го добавя на десктопа. Чакаме да завърши първия скан. Сплаш логото трябва да е в формат, ми се струва беше BMP. Само такъв формат. Негов формат може да се го направи с редактор, който е на изображения. Има много. Adobe Photoshop има такъв формат BMP. Сваляте от интернет някаква снимка на флашка, дооправяте я, слагате някакви окраски там, каквото искате и крайната снимка, която я правите в нормален размер, да не е някакъв голям размер. Да речем, колкото това разручена е много да е, което се сканира в момента, и ще ви покажа къде се поставя и ще се появява при самото стартиране на програмата. Това е доста оригинално. А при VMRT-NUP логото се появява тук отстрани. То е вградено в самата програма в тези новите версии, които са. При по-старите това го няма и допълнително си слагаш сплаш лого. Така, сега да се върнем на Spawn Studio. Така завърши скана. Ето, exe-то е открито amp3.exe. Това и не трябва. Системата го е уловила. Тук няма да примахваме нищо. Можем само да видим uninstall. Да, uninstall exe само ще примахнем, защото той не трябва. И това е, другото няма да. Езиците ще ги оставим всичките. Друго няма да бараме. Натискаме тук Browse. Ето тук AMP3 интервал и пишем Portable. Точка и важното е да напишете и .exe, да може като свърши сканирането и като се направи портала програмата, да има като
какъв файл е и как да се отваря, нали? Защото ако не напишем exe, няма да има как да го отвори. Натискаме Save и това е. Преминаваме вече към Settings. Натискаме Settings. Ето тук AMP3, Media, Русия и така нататък. И ето иконката на програмата. Ето сплаш логото, което ще прибавим. Момент само. Ето го сплаш логото. Ще го добавя на десктопа. Пък правя на голям екран. Така. Ето го сплаш логото. Натискам Select. И ето го сплаш логото, което е на десктопа. Посочвам го с мишката. Натискам Open. И тук посочвам колко секунди да стои на екрана преди да се стартира програмата. Аз го оставям на 2. Ето тук проверяваме. Ето го, това е логото, което ще се появява преди стартиране на програмата. И отиваме на процес конфигурация. Тук сега е важно да не объркаме някоя работа. Тук това се изтрива до тук. И тук пишем името на програмата. IMP3. Това е достатъчно. Копираме го. И пак същото слагаме наклонена черта и пак също го поставяме тук. Така. Изстрелваме. Ето това. Трябва да пише, както пише тук. Dir. Трябва така да го изпишеме тук. Трябва да е същото, както пише тук. Това е много важно, да може при самото стартиране на програмата ще се създаде една папка с името на програмата, където ще се събере цялата информация, кеша, цялата информация за програмата, която правим. Ето това е важно. Aptir и името на програмата. Тук натискаме Compress Cloud Yes, да може да направим програмата колкото се може по-малък формат. Нали, да не е пълно IMP3 като програма е ето 7,40, значи след края ще е не повече от 10 мегабайта портабъл програмата. Ами това е всичко. Важно е да тези стъпки, това, което пише тук Apdir, трябва да е същото. Local, където пише началото, се изтрива. Пишем името на програмата. Ако искаме тук може да напишем и когато искаме Win7BG и така нататък. Но аз пиша това пъти името на програмата. Ами това е всичко. Тук нищо не бараме и натискаме Build натискаме и ето портала програмата се прави в момента. Ето Finish it, всичко е готово. Програмата е затваряне и програмата е 10,4 мегабайта. Както казах, около 10 мегабайта ще е портала програмата. Извличаме на десктопа с мишката. Така. И както казах, правил съм точка на възстановяване и връщам времето преди инсталацията. Искам тук, искам Yes. Тук OK и цялата информация, която е за паметена, която съм извършил, след това се изтрива. И системата остава отново чиста. Така, през това време създаваме папка. Някаква папка създаваме. Аз съм си направил MP3, която ми е портавал. Няма да написвам пак.
ето системата е чиста, все едно нищо не сме инсталирали. Натискаме старт, контрол панел, ADT, Remove и виждаме, че само тези неща са тук, които ни трябват. Това е, затваряме виртуалната машина, тя не ни трябва вече. Идва време да тестваме програмата. Слагаме я вътре в папката. Така. И отваряме. Ето е програмата AMP3 Portable. Ето е 10,4 мегабайта. И стартираме да я тестваме. Ето, появява се логото първо. Появява се папката MP3, която трябва да се появи. И ето го. Ето и програмата. Можем да я тестваме, да я видим как работи. Отвори файл. И влизам в музика и зареждам някаква песен. Емилия. Отвори. Окей. Както виждате, програмата работи на 100%. Всичко е окей. Това е всичко. До следващия път.